Здравейте, уважаеми зрители! Започва обедния блок на телевизия Шумен, посветен на култура, образование, туризъм, младежки дейности. Днес с моя първи гост ще говорим за Държавния архив в Шумен, тъй като в понеделник институцията ще отбележи 65 години от създаването на Държавния архив. Въобще архивите в България. Ще ви разкажем за програмата, какво ще се случи в понеделник и някои любопитни факти, свързани с архивите и документите, които се съхраняват тук в Шумен. Ще видите кратък отзвук от състоялия се вчера международен форум за отбранителни технологии в факултета артилерия, противовъздушна отбрана и комуникационно-информационни системи в Шумен. А на финал с директора на Трето основно училище Димитър Благоев и Илка Карева ще говорим за новите предизвикателства пред основните училища, свързани с закон за предучилищното и училищното образование. Здравейте и добре дошли, казвам на Илина Папазова, старши експерт в Държавен архив Шумен. Здравейте! В понеделник вие ще отбележите 65 години от създаването на архивите в България. Как ще премине програмата? Ами за този ден е предвиден ден на отворените врати. Ще започне в 11 часа и всеки, който желая да разгледа архива, да види как съхраняваме документите и други любопитни неща, може да заповяда в 11 часа. Тогава също ще бъде награден читателят на годината. А след това имате една изява официална, която е и в регионална библиотека Стилиян Челингиров. Какво ще могат да видят шуменци там? В библиотеката от 4 часа са поканени много дарители на архива, бивши наши колеги, които ще бъдат наградени с грамоти за всичко, което са направили през годините за архива. Доколкото разбирам всъщност, 65 години от създаването на архивите в България е цялостното честване. А Шуменският архив ще навърши тези 65 години на следващата година, т.е. през 2017. Да, няколко месеца по-късно. Всъщност през 51-а година Народното събрание издава указ, с който създава държавните архиви. Тогава те все още съществуват под егидата на Министерството на вътрешните работи. И този акт е много важен, защото централизира архивите. До тогава всяко ведомство е било отговорно само за своите архиви и всъщност са загубени доста интересни, важни и ценни документи. От този момент нататък започва централизираното събиране на архивите. 6 месеца по-късно, през април 52-а, всъщност се създават и 12 окръжни архива. Първите архиви в страната, между които е и Шуменския. Аз ще помоля колегите да пуснат и кадрите, които ние вчера с ваше съдействие заснехме в архива и можем да покажем, ето вече виждаме някои от архивни снимки, които се съхраняват при вас и които са изложени, които шуменци и в понеделник могат да видят, нали така? Да, изложбата ще бъде. Това е откриването на сградата на архива през 1987 година от професор Дойно Дойнов, тогавашния председател на архивите. Това всъщност е един секретен проект. Това е първата снимка на... Така моля да, колегата да върне снимката, за да ни разкажете всъщност първата снимка на кого е.
Това е първата снимка в България, всъщност, която е правена от пътуващ фотограф. Тя е на оркестъра на Михай Шафран през 1851 година. Ето виждаме вече да, снимката. Всъщност, как се здобихте с тази снимка? Тази снимка е постъпила в архива благодарение на читалище Добри Войников. Преди да бъдат създадени архивите, имало инициатива за събиране на такъв архив градски в читалище Добри Войников, и когато архивите вече са създадени официално, техните документи постъпват при нас. А кои са най-старите архиви, които се съхраняват при вас? Казахме, преди малко показахме една от първите или наистина първата снимка направена. Да кажем, че е една от първите. Защото не можем да говорим сигурно дали наистина това е първата снимка в България направена. Кои са най-старите такива документи, които се съхраняват при вас? Има документи, султански фермани за позволително всъщност за строежи на църкви. Тези са датирани даже с османското летоборение. Това е много интересна снимка. Това е последната снимка на Алеко Константинов. Тя е правена часове преди да бъде застрелен в Свещов. Ли беше? Това е писмо от Карел Шкорпил до Петър Златев Груев, който много активно кореспондира с братята Шкорпил и дава информация за покрайнините на Върбица, за това какви паметници има археологически там, за природата, за всякакви такива детайли. А как се здобивате с тези материали? Голяма част, казахте преди малко, нали, че и са одарения и от архивите на други културни институти. Тези интересните документи всъщност най-вече постъпват чрез личните архиви, които са дарения от конкретни лица. А по принцип в държавните архиви постъпват документите на държавни и общински институции, които вече са регламентирани със закон, и по силата на тази нормативна уредба те постъпват в държавните архиви. За какво най-често се обръщат хората към вас? Най-често са справките за земи. Това е нещо практично, което можем да помогнем на гражданите. Правят се много справки за роднини. Примерно, родени преди 1910-та, тези документи постъпват при нас и справките могат да бъдат направени при нас. Докато от по-нови времена този тип документи се съхраняват по места. А какви любопитни други архиви има при вас? За какво можем, да речем, един човек, влизайки в архива, съвсем без така конкретна цел, т.е. да издирва някого. Има ли такива въобще, които се интересуват, влизат при вас, или всеки един влиза конкретно, искам да видя в архива ери си какво? Обикновено посетителите идват с конкретна цел, знаят какво търсят, но какво има в архива, честно да ви кажа, дори и аз още си изненадвам. Работя от толкова години там, но винаги може да намерите нещо интересно, уникално, изключително. Стига да имате време да търсите. Например, в фонда на доктор Иван Дочев открихме снимки с американски президенти. Нещо, което не се среща много често, но ето, те са постъпили при нас, пазят се при нас. Много интересни снимки има в архива на Веселин Хлебаров, който е бил директор на Девическата гимназия. Не само свързани с училището. Аз, например, бях изненадана колко колоритна баба има Веселин Хлебаров.
Защо? Какво можем? Какво е ясно от архивите за нея? Ами, да, всички такива едни по-интересни спомени за Шумен и за миналото, той е чувал от баба си. За пристигането на унгарските имигранти и за всякакви такива любопитни факти. Това къде имало кладенец, какви неща са се случвали на улицата. Тя има един конкретен спомен за Васил Друмев, което е много интересно. А случва ли се любопитството на шуменеца да говори към това да се връща назад, да поглежда към историята на града и всъщност да я документира по някакъв начин, ползвайки архивите? Да, разбира се, това е всъщност архива е място именно за такива хора, за изследователи, за тези, които търсят корените си. Много често идват млади хора, които се опитват да направят родословни дърва. И напоследък все по-често идват такива хора. Май се възражда тази традиция за родословното дърво. Имаше един момент, в който така бяхме спрели да си търсим роднините и корените. Държавният архив и всъщност архива в Шумен, всъщност колко на брой документи знае ли се съхраняват в него и по какъв начин става това съхраняване? Има ли специално място, където седят тези документи, специални процедури, по които можем да ги изискаме? Да, разбира се, документите си искат своето, те искат да са на сухо, на тъмно, да имат определена влажност и благодарение на такива системи ние обезвлажняваме въздуха, обезпрашаваме периодично документите и по този начин се грижим за тях, те да останат по-дълго за поколенията. Колко на брой са документите? Знае ли се? Предполагам, че се знаете. Са сортирани, подредени и така нататък. Аз имам тук една информация, която успях да прочета, че всъщност 2001 линейни метра. Да. Е общата фондова наличност, което аз като цяло не мога да си го представя колко са. Всъщност това са 2 км, нали 2 така? 2 км, да. Като 3566 са архивните фондове, от които 218 са личните. Да, така е, но във всеки фонд има различен брой архивни единици. При нас документи така са оформени, групирани са в архивни единици. Което ще рече какво? Какво е архивната единица? Което ще рече, че ние там сме ги групирали по групи, по определена тематика, сложили сме им дати, че съдържат документи от тази до тази дата, подредени са по хронология всъщност, за да бъде по-лесно търсенето и по-удобно. Те са описани в специални инвентарни описи, благодарение на които ние можем лесно да ги намерим и да ги предоставим за ползване. А какъв е реда на ползване на документите? Може ли всеки един включително и чужденец да дойде при вас и да изиска даден архив? Да. Защото преди малко споменахте, че един документ, който видяхме, той пък се оказа, че е секретен. Има ли и такива секретни, които не се... Значи секретните документите си имат специален режим на съхранение и не постъпват в държавните архиви. А документите, постъпили в държавен архив, са общо достъпни и могат да бъдат видяни. Са и разсекретени, ако имало в даден период някакъв. Да. Има една особеност при ползването на личните документи, върху които може да бъде поставено условие да бъдат спрени за ползване, примерно за 10 години. Ако човека, който ги предоставя, все още е в активна творческа дейност, решава, че тези документи могат да постъпят в архива, но все още си запазва правото върху тях и казва, ще могат да бъдат ползвани след 10, 20 или така нататък. Мисля, че до 10 години беше срока. И разбира се, личните архиви не са достъпни.
в този вариант. Да, ако има такова условие, не са достъпни, но то рано или късно отпада. И в този смисъл вече ще бъдат достъпни. А имало ли е ситуации, в които някой е потърсил вашата помощ при издирването, да речем, или на родословното си дърво, или на някакви любопитни факти и всъщност да не е успял да намери това, което търси? Ами да, има и такива случаи, защото един документ, за да бъде запазен в архива, той трябва да постъпи там. Особено ако е от личен характер. Някой трябва да го предаде, като изключим, нали, регламентираното постъпване на документи, той трябва да бъде предаден в архива, за да можем ние да го запазим. И в тази връзка видяхме едно писмо на първия директор на архивите, още от 1953 година, в която той моли за съдействие Народната милиция и Държавна сигурност да окажат съдействие именно при постъпване на документи в архива, при издирването. Добре, и на финал казахме, че ще има отворени врати в понеделник от 11 часа, нали така? Кое ще е най-любопитното, което ще могат да видят шуменци, когато посетят архива? Ами, за мен, за тях ще бъде интересно да видят как съхраняваме фондовете. При нас идват много студенти и ученици, особено по-малките ученици са много впечатлени от това как ние съхраняваме документите. Ми пожелавам ви малки ученици да дойдат в деня на отворените врати. Със сигурност ще има интерес. Това е място, където аз лично бих се заровила, за да търся историята на града ни. Благодаря ви за това участие. Ние продължаваме нататък, уважаеми зрители. Както анонсирах и в самото начало, вчера града ни и конкретно военния факултет артилерия, противовъздушна отбрана и комуникационно-информационни системи беше домакин на международен форум, посветен на военна тематика. Вижте кои бяха основните гости и теми. Шуменският факултет на Националния военен университет Васил Левски бе домакин вчера на Международен форум за отбранителни технологии. Основните теми бяха сигурност и отбрана, машинно инженерство, комуникационни и компютърни технологии и социални науки. В условията на новите предизвикателства пред човечеството и международната и национална сигурност, водещ фактор е регионалното сътрудничество между държавите, а развитието на отбранителните технологии добива все по-определящо значение заради сложната и непредвидима обстановка в света, каза деканът на Шуменския факултет, полковник Сашо Евлогиев. Нестабилността на източния и южния фланг на НАТО изисква своевременна и пълна реализация на взетите решения на срещата на високо равнище на НАТО в Уелс през 2014 година, като развръщане на щабен елемент за интеграция на силите на Алианса на нашата територия през 2015 година. Участие на Република България в междинните сили на НАТО с много висока степен на готовност. Независимо, че няма пряка конвенционална заплаха за територията на НАТО и Република България, налице са условия за влошаване на средата за сигурност. Международният ред в Европа и принципите за изграждане на международните отношения, за ненарушимост на международните граници, ненамеса във вътрешните работи, зачитането на правата на нациите за самоопределение са силно застрашени. Задълбочаването на съществуващите и възникването на нови военни конфликти и кризи пряко или косвено влияят върху националната сигурност и изискват поддържане в готовност на съществуващите и изграждане на нови отбранителни способности. Огромният брой и различни по своя характер предизвикателства показват, че няма страна, която е в състояние да се справи самостоятелно с определена заплаха. Независимо от големината на територията,
от броя на населението, от наличието на материални средства, от икономическото развитие, от състоянието на въоръжените сили и равнището на техните отбранителни способности, справянето с възникнали кризи и конфликти от отделно взета страна е невъзможно. В този смисъл, решаването на кризи и конфликти е възможно единствено чрез интегриране на ресурси, технологии и усилия от няколко страни при строго спазване на принципите за самостоятелност и равнопоставеност при вземането на конкретни решения. Към гостите приветствие отправи и бригаден генерал Пламен Богданов, началник на Военния университет Васил Левски, като сподели мнението, че на подобни форуми е мястото за развитие на ключови способности и умения, необходими за съвременната военна подготовка. Живеем в динамично време. Свидетели сме на непознати по своите мащаби промени в обществено-политическия и икономическия живот и нови аспекти и реалности на международната сигурност. Пълноправното членство на Република България в евроатлантическите структури е не само политически акт, гарантиращ националната сигурност, но и предизвикателство и отговорност пред всички нас към промяна. Интеграцията в областта на научните изследвания в интерес на отбраната ще донесе за по-успешното ни вписване в структурите на НАТО. Дейността в областта на научно-изследователското и технологичното развитие в световен мащаб нараства значително през последното десетилетие. В науката няма малки и големи държави. България, всички сме убедени в това, има значителен научен потенциал, който дава своя достоен принос в развитието на световната наука и технологиите. В Международния форум за отбранителни технологии бяха заявени 56 доклада на различни теми, като се включиха над 80 участници от България, Полша и Румъния. Уводните думи на полковник Сашо Евлогиев бяха за това, че светът се промени и ние трябва да отговаряме и да свикваме с новите предизвикателства. Всъщност, светът наистина се промени, има нови предизвикателства и пред училищата и това е във връзка и с новия закон за предучилищно и училищно образование. Именно него ще коментираме с госпожа Елка Карева, директор на Трето основно училище Димитър Благоев. Здравейте и добре дошли! Здравейте, благодаря за поканата. Бях изключително развълнувана и поначало винаги, когато излезеш пред такава трибуна, няма как да не се вълнуваш. Особено когато говорим за новости, за предизвикателства, те вълнуват, притесняват, защото все още е неизвестно и няма как ние да не се притесняваме и да не се вълнуваме от това, че ще приложим нещо ново, което обаче не е толкова ново, защото ние от 2002 година говорим за нов проект, за проекта на закон за просвета, как ще се нарича той, какво ще включва. И ето вече той е факт и от 1 август влезе в сила. Не само колегията се притеснява, а съответно и цялото общество и най-вече родителите на малки и големи ученици, защото са в очакване наистина новостите да влязат много бързо, да бъдат изключително коректно приложени и за това, че се очакват добри резултати и качество в образованието. Това обаче сами по себе си, само като педагози, ние не можем да го постигнем. Аз и друг път съм казвала, че трябва да сме единни в изискването към качеството на образованието, към новостите в материално-техническата база, в новите иновативни технологии, които влизат. Не само в промяна на наименованието на ръководителите, които бяха на компютърни кабинети и сега като ръководители на информационни такива, но трябва да изискваме и ние самите вътре в себе си да причупим оная бариера, която по-скоро ни спира да внедрим новото и да видим новостите в закона, който влезе в сила от 1 август. Защото в много случаи ние казваме, да, няма кой знае каква промяна, но когато ние навлезем наистина в същината на промените, както в закона за предучилищно и училищно образование, така и в държавните образователни стандарти, които
които вече излязоха в голямата си част в наредби, то виждаме, че промените са на лице. А какво е новото в този закон? В основното училище, като наименование, нямаме промяна. Ние се останахме основни училища. Новото е в новите учебни програми, в новия учебен план, в това, че тези учебни програми, учебни планове ще ги обсъждаме с родителите. Ние и досега ги обсъждахме, но нямахме тия задължения. Новото е, че ще влязат като не само като контролиращ орган, а и като подпомагащ такъв обществените съвети, в които ще влизат родители, ученици, учители, хора, които като общинско училище ще бъдат представители от общината, също ще има в този обществен съвет, което е много добро, защото е хубаво, когато има такива органи, които ти действат като коректив, помощник, а не само за един контролен орган, който примерно ти критикува, че не си приложил бюджета за календарната година така както подобава и така както изискват новостите в материалната база, така както изискват примерно една добра заплата за учителите, педагогическия персонал, заедно с това и на непедагогически персонал в училищата. Те трябва да работят съвместно и да има такова подпомагане, диференциране, допълнително заплащане, както за педагогическите, така и за непедагогическите специалисти. В много случаи непедагогическите специалисти в предходните такива допълнения, изменения към наредбите, към законите, се пренебрегваха. В този случай обаче с новите държавни образователни стандарти, изисквания, наредби не са пренебрегнати и бих казала, че вече са упоменати в закона. Ще ви върна на думите за обществените съвети, т.е. в закона се залага на тяхната голяма роля. Да. Нали така? Да, на практика как ще работи един такъв обществен съвет? Ами хора, които, колегите, които имат опит, добрия опит и практики да работят с училищните настоятелства и да са действащи училищните настоятелства, няма да имат проблем с обществените съвети. Обикновено това са родители, ученици, които имат афинитет към обществената работа и доброволния труд. Нека да го подчертая, защото това няма да има допълнително заплащане или някакви други такива стимули. Те трябва да отделят от личното си време, за да се събират на тези обществени съвети. Съвета може да се събира и ще работи по техен правилник, който мисля, че все още е в проект, но скоро време ще бъде утвърден като такъв. И съответно, не само и по искане на директора ще има заседание на този обществен съвет. Това са родители, ученици, общественици, които познават училищната среда, знаят какво искат като качествено образование, запознати са не само с българското образование и просвета, а съответно и имат някакви познания в областта на образованието в Европа, Европейския съюз и по света, защото не само в Европейския съюз има образование, има навсякъде в света. Хубаво е тези хора да почерпят опит и от чужди педагогически практики. Трудността ще дойде от там, че не всички родители, например в малките селища, имат необходимия ценз, за да бъдат такива. То не е въпрос само на желание. Въпросът и да имат и съответното образование. Защото когато имаш желание, но нямаш необходимата подготовка, то няма наистина да бъде, според мен няма да бъде качествена дейността на този обществен съвет. Оттам ще идват и трудностите. Но ще се учим заедно с това да прилагаме правилниците, наредбите съответно за държавните образователни стандарти, да прилагаме и закона. Закона ще бъде важен, съществен, приложим тогава, когато обществото го приеме и тогава, когато разбере, че действително той трябва да е действащ, защото ще бъде полезен за децата ни, които ще бъдат гражданите на България, бъдещите граждани на България, които ще разнасят славата на България извън нейната територия. Към момента така
поне по мои наблюдения, общественото мнение е насочено по-скоро негативно към новия, към новия закон. Си обяснявам нещата така с липсата на достатъчно изчерпателна информация, защото законът е доста обемен, но освен това всички допълнителни наредби към него също не са никак малко. Не са малко и са доста обемни. За професионалното израстване, например, на учителите, на педагогическите специалисти, на директорите и на другите специалисти в областта на образованието, ще ви кажа, че в рамките на 188 страници наредбата. Така че това е една огромна книжнина, която трябва да стигне до не само до педагогическите специалисти и непедагогическите работещи в нашата система, а трябва да стигне и до обществото, за да види наистина за какво става реч. Идеята, когато се правеше този закон, още самото начало, е вече да се избегне правилника за прилагането на такъв закон. Затова той е такъв обемен. Докато предходния беше съвсем кратичък и един огромен правилник за неговото прилагане. Правилника сега в момента се избягна, затова и законът е толкова подробен и толкова обхващащ образователната система. Той трябва да бъде такъв, след като е закон. Защо са негативно настроени? Защото учителството, педагогическите кадри, че и непедагогическите, се натоварах с огромна писмена дейност. Защото освен в електронен вариант се изисква и на хартиен носител. Отделно, че се влязоха някои нови моменти, учителското портфолио, което ще се прави с цел, всеки учител трябва да го има за себе си и с което да послужи при атестиране на учителя, на педагога, съответно и на директора, защото и директорите и ръководителите на образователните институции ще бъдат атестирани. Има си съответните срокове, но да не влизаме в подробности, който иска може да отвори сайта на Министерството и където и да е да прочете в закона, че ще се сбъдват тези атестации, за които толкова много обществото ги желаеше. Другото негативно, което е, че не се очакванията да се намалят учебните часове, броя на учебните часове, хорариумът, учебни часове на учениците през седмицата не се сбъдна така, както ние, не само учителите, а и родителите желаяха. Освен това, много бяхме натоварени през лятото с избора на учебник по история и цивилизации. Не, че толкова беше трудна цялата процедура, колкото обществеността, медиите ни натовариха с всичкия този негативизъм, че ще стане ли, че как ще стане, дали ще бъде правилен избора и колегите могат да дадат правилната оценка за всички издателства, които представиха учебници. Справихме се. Ето учебника е на лице. До 15 септември бяха вече доставени в училищата. Другото, което е, че да, за учебните програми казах, за учебния план също, че там не се сбъднаха нещата да се намалят и да се поразтоварят ученика от толкова много задължителни учебни часове и избираеми учебни часове, факултативни трябваше. Те останаха пак толкова на брой, колкото бяха в предходния закон. Друго, което искам да кажа, че освен бумащината, ще се изразя по този начин, освен бумащината, която стана огромна за колегите от първи и пети клас при разработване на годишните си разпределения, също така всеки един класен ръководител ще трябва също да изготвя такава документация за всеки един ученик. Да, ние технологично и технически сме готови, но това изисква изключително много време. И в това отношение се скъсява времето на учителя да подготвя своята работа за следващия учебен ден, за следващия учебен час. И оттам мисля, че негативизма към новия закон, към новите наредби се натрупа.
Има и, разбира се, и други неща, които ще излязат по-късно наяве, защото бавно и полека ние трябваше да внедрим новия закон. Вече на всички е известно, че 7 и 8 клас през 2017 година ще завършат основно образование. Няма как ученици, родители, учители да не са натоварени от това, че този учебен материал, който трябваше да се вземе в 8 клас за сегашните 7-класници, трябва чрез преструктуриране и други форми да се вземе, да се преподаде от учителите. Съответно и учениците трябва да усвоят тези знания, за да могат спокойно да прекрачат по-нататък в 8 клас, вече в горна степен. Всъщност няма как съвсем плавно да се осъществи този преход. Нали така? И може би всички трябва да се въоръжим с едно търпение, но пък всичкото пък това рефлектира върху децата, които ще бъдат натоварени. Не е ли така? По-скоро рефлектира върху родителите, настоятелите и учителите, отколкото децата. Децата са си деца. На 15 септември са открити сърчица или чица дойдоха. Първокласниците, особено силно развълнуване, ще прекрачат прага на училището, че това е нещо по-различно от детската градина. По-големите ученици за това, че ще се съберат в колектива, в екипа, който са били предходната година, да видят колко са пораснали, да обменят информация, макар че по Фейсбук и по другите социални мрежи, социални мрежи, те но човешкият контакт, социалният контакт е най-важен и най-ценен. Така че с нетърпение очакваха да започнат учебната година. Разбира се, и сред тях има вълнение. Вълненията са от това относно техните задължения и права, разбира се. Така както беше в предходния правилник и закон, нямат право да използват тази мобилна техника, с която непрекъснато, бих казала, почти ежеминутно боравят, но пък е разрешено да се ползва такава, когато е необходимо за учебния процес. Там влиза противоречието, антагонизма, но в крайна сметка бавно и полека ще се насложат и тия неща и мисля, че тази техника, която толкова много се използва от младите хора, от децата и от децата същевременно, ще влезе в учебния процес. Тя е влязла. Въпросът е вече за какво се използва и съответно да няма някакво такова нарушение, защото колегите ги използват. Няма значение какъв е учебния предмет. Не само бялата иновативна дъска, не само компютрите, не само лаптопите, съответно и другата мобилна техника се използва, защото това е, което може да се интересува децата в един по-критичен момент, когато дисциплината се нарушава или нещо. Просто един учител, който използва интерактивните методи, иновативните методи, веднага може да влезе и да потърси в социалните мрежи и да даде пример на децата, къде да потърсят този учебен материал, за да им стане интересно и за да могат фактически да разберат как се използва системно социалната мрежа и за натрупване на знания, не само на контакти. Ами да, разбира се, то винаги може да има нагледен пример за това, което говорите вие. И учителя, ако го даде и го каже по съвсем един обикновен начин, а не не прави сега това. И, нали, забранителните изречения, те доста често действат обратно пропорционално на това, което се казва в тях. Да. Така че, ако има един такъв подход, да, няма да има чак... Да, подходът е много важен. Средствата също. Ако учителя е достатъчно гъвкав в своята работа, защото аз преди малко споделих с вас един и същи урок, преподаван от един и същи учител, се получава по различен начин в различните паралелки. Всеки си има своя облик и характер. Така че какво ще бъде качеството на преподаване и какви ще бъдат методите, похватите и средствата, зависят лично от учителя. Там той трябва да прояви творчество. Не се проявява в творчество точно в темата, защото тя е фиксирана в годишно разпределение. Те станаха особено обемни тази година. Може би за бъдеще това нещо ще се избегне, защото се видя, че прекалено много е всичко като теория, която се вкарва в тези годишни тематични разпределения на учителите. И мисля, че ще се изчистят тия моменти. Друго, което може да тревожи и деца, и родители, и учители, и тревожи сигурно.
това как ще се справят, примерно, с учебните екскурзии, наблюденията, защото има нов момент вече в тях. Разбира се, много голяма роля се дават тук и на туроператорите, които ще имат по-голяма отговорност относно опазването живота и здравето на учениците, но това никак не намалява ролята на педагога, който е поел този ангажмент да бъдат заведени и изведени децата от училище. Дава се, разбира се, и по-голяма свобода учебните часове да бъдат провеждани извън на часовете, като пък там вече регламента е по-кратък относно провеждането, например, на учебни часове в музей, в къща музей или пък сред природата. Сега есента, през есента има такава чудесна възможност, например по природни науки, човекът и природата, биология, опазване и здравето на човека, да се провеждат извън на учебната сграда. Там обаче пък се изисква, нали, един по-строг контрол спрямо учениците, защото пък има много неща, които ги разсейват. И така че има си своите положителни, има си, разбира се, и страни, които трябва предварително да се отработят от самия учител, ако иска да проведе уроците си на открито. Това не е нищо ново, защото ние го правихме и преди. Просто в някои отношения учителите са улеснени за провеждането на такива уроци, защото преди беше доста тежка документацията, за да излезеш от училище. Да, и аз имам такива информации, точно, че... Така. Да, но инструктажите не са отпаднали, те са задължителни. И трябва да се правят и да отговарят конкретно на събитието, което ще се случи с децата, да не бъдат общи, примерно за автобус, влак и така нататък. Така че има неща, които бавно и полека ние ще ги проведем. Аз много бих желала в тия открити занятия да при възможност родители да участват, да се включват и външни лектори, защото децата много ги уважават. Това е нещо по-различно. Стила на човека е по-различен, особено ако той е професионалист в конкретната си област. Например, аз бих дала пример с предмета предприемачество, техники предприемачество. Ако се покани един банков служител, първо езика му е много по-различен от този на един учител. Те са терминологията, която се използва също от тях, ще им бъде или пък посещение на банка. Също ще бъде много така интересно. Там се говори, разбира се, за Европейския съюз, за Европейска банка и други такива. И идеята изобщо на този предмет, който се промени от предходния учебен план, е децата действително да се научат да бъдат по-комуникативни, да бъдат по-предприемчиви. Самата дума предприемачество включва това, да могат просто наистина да ценят парите, да оценят стойността на парите, защото когато им се даде една сума от парите, дадат на 100% да изхарчат, да научат какво е стойност на този предмет, дори на учебника, който използва, или тетрадката, не просто хаотично да къса листи и да ги изхвърля в кошчето. Просто и такива неща практически да бъдат насочени повече децата, и мисля, че ще бъдат много по-добре, защото и когато се правят тестовете на PISA, също се оказва, че нашите деца имат теоретични знания, но на практика не знаят как да ги прилагат. Сега правихме едно изследване за входящо ниво на първокласниците. Прекрасно се справят, но за ляво и дясно се бъркат, и то защото им беше дадено в теста от дясната страна кой предмет е. Сега детето разсъждава. Много е хубаво, че нашите деца разсъждават, а не конкретно да гледа рисунката и да конкретно там в рисунката и в теста да се сродочи. Той разсъждава, но от моята дясна страна е еди кой си предмет, защо пък този трябва да бъде. И ето така се достигат понякога до грешки, които не че нашите деца не знаят, но на практика трябва да ги упражнява много повече. Другия момент, който и учителите отчитат, че отново нямаме достатъчно учебни часове за обобщаване и за упражнения.
Аз с това започнах, май с това ще завърша. Да. Трябва да има затвърждаване повече учебни часове, за да може да сме сигурни в това, че това, което ние сме преподали като практика, като умения, то вече се затвърждава и затвърждава в следващи учебни часове. Идеята, разбира се, да се надгражда от клас в клас и така нататък, но нека да не забравяме, че те са деца. Има един момент през ваканциите, който не е малък, и колкото и родителите се стараят през този период при децата им да четат книжки, да се упражняват, все пак това е време, когато детето трябва да се разсее от учебния процес и да почине по един по-различен начин. Непременно ще се четат книжки, защото по този начин се упражнява четивната техника. Непременно ще се решават задачи, защото по този начин, дори когато отидат на площадката, градската градина, там също могат да прилагат някакви такива елементарни задачки, но въпроси на желание на родителя, въпроси на време, въпроси на много други неща, които самия родител трябва да притежава, необходимата култура в това отношение. Да ви питам в тази връзка, понеже говорихме, да споменахте ваканцията, бях така чути различни мнения, че тази дълга лятна ваканция наистина е много дълга и ако трябва да следваме примера на западноевропейските държави, там ваканциите са доста по-начесто, но за сметка на това доста по-къси. Би ли помогнало това по някакъв начин на българското образование? За това, което говорих преди, да, ще помогне непременно, защото по този начин родители се освобождават така от доста дълго време от грижата за самия ученик в деня, конкретно за часовете, когато се намира в училище. И ще го обличим, защото тези два месеца той трябва да намери кой да се грижи за детето, особено когато са в начален етап. Навика на детето аспект, за четене. Другия аспект, уменията и навиците също така ще бъдат подпомогнати относно за четене, смятане, знанията им по природни науки. Но пък ще навлезем в една друга сфера, която с професор Балкански преди години спорихме, кое е традиция 15 септември, традиционната лятна ваканция, трябва ли да остане тя и изобщо трябва ли да се промени. Но както вървят нещата, би трябвало да се промени. Има, знаете вече, такива промени в ваканциите, особено това, че има есенна ваканция, коледна ваканция. Те сега са пет, нали да, така? Да, пет ваканции са. И по този начин фактически ще се даде възможност и на семейството да бъде пък по-често заедно и в тези кратки ваканции, защото много често вече почивките на семейството не са толкова дълги, както бяха по мое време 10-20 дни, а са в рамките на една седмица, децата ще бъдат заедно със своите родители. Да ви питам така съвсем на финал. Аз и за болничните исках да ви питам, но това е, ще го оставим може би за някакъв следващ разговор. Защото те непрекъснато ще излизат нови и нови и ще има желания за промени. Как започва трето основно училище учебната година? Започнахме с 702 ученици, с една много добра пълняемост на паралелките, нито огромни класове, които да не са се обхватни, така за колегите да утежняват работата с тях, както в учебните часове, така и по време на междучасията, защото и това е важен момент, междучасията, как се държат децата. Започнахме добре с една много красива, с една много красиво начало на 15 септември. Двора беше изпълнен с много гости, с много дечица. Цветя, цветно, слънчево, красиво. Бих казала, че се постарахме закона да влезе с пълна сила в училище, да запознаем родителите. В тази връзка ние направихме вече по две родителски срещи, както за начален, така и за прогимназиален етап. Избрахме родителите, които ще участват в обществения съвет и в новия проект, който ще влезе от следващата седмица в учебни часове и практически в училищата, не само в трето основно училище, защото и там ще има обществен съвет, който ще наблюдава работата на учителите и на ръководителите, разбира се, на проекта в училище. Така че стараме се
нещата, които са в новия закон, държавните образователни стандарти, които вече влезе в сила, да ги изпълняваме. В връзка с това се направиха няколко педагогически съвета и смятам, че това, което беше за началото на учебната година, да дадем добрия старт, ние го изпълнихме. Разбира се, в хода на работа ще настъпват промени, защото влизат в сила и нови наредби с нови държавни образователни стандарти, които ще трябва да влизат в сила. Имаме деца, които са на индивидуален план на обучение поради здравословни причини. Приехме една нова форма, освен дневната, индивидуалната форма на обучение, комбинираната форма на обучение, защото някои ученици излизат в чужбина със своите родители за кратък период от време. Тогава ще се използва вече новата технология за комуникация и обучение, което е важно. Затова се изпряхме на точно на тази форма. Ето, това е нов момент в закона. Позволява точно така да бъде оформен срочна оценка на ученика годишна, без да той да присъства тук. Така че има нови и положителни моменти в този закон, не само отрицателни. Може би краткото време, за което се прие и влезе в сила, това притесни всички. С това започнах, с това май ще завърша. Всяко ново начало няма как да не ни плаши, как да не ни стресира, защото ние го искаме. Същевременно с това обаче и се страхуваме. Дали ще успеем да го приложим така, както трябва, и няма начин в тези нови неща да не се допуснат понякога и грешки, нещо да бъде пропуснато от всичко това. Но аз смятам, че след като имаме подкрепата на родителите, на обществеността, ще се справим, и то е в името на най-ценното, децата ни, които наистина един ден ще представят България, себе си, семейството си, чрез своето образование, чрез своята семейна култура и традиции, чрез обичаите, които има нашата държава. А дали 15 септември е традиция или ваканциите са традиция, това ще го реши бъдещето. Но само искам още нещо да кажа. Нашия закон, новия ни закон, основата и новите неща са взети от английската образователна система, а там ваканциите са много и накратко. Също и френската образователна система като пример е взета за нашия закон, но тя трябва да се адаптира съответно и се адаптира за условията в България. Няма как на 100% да се приложат и двата документа, френски и английски, на българска почва. Затова и дълго време се дебатира, затова се искаше и мнението на учителите. Смущаващия факт е голямата писменост, която ние трябва да направим. Но мисля, че полека и бавно, когато навлязат на 100% електронните системи и се приемат като законове, мисля, че ще се избегне чак тогава. А затова, може би, ще трябва да се поработи още, не само ние учителите, а преди всичко нашето правителство. И ми дано се случи по-бързо, защото учителят трябва да е повече творчески насочен, отколкото повече така бумажнически, такива задължения. Да. Точно така беше идеята и предложенията на всички учители. Била са на много обсъждания на новия закон в проект, когато беше. Просто нямаше директор, педагог, учител, който да не дава, да не желае да се намали тази номенклатура, училищна документация. Да, самата наредба, която е сега за училищна документация, е много по-кратко от предходната, но за съжаление не намалява работата в това отношение. Е да кажем, че началото е поставено. И аз смятам, че тези неща ще се видят за бъдеще и ще се коригират. Добре, благодаря ви за този разговор. Успешна година ви пожелавам и на вас. И аз благодаря. Искам да пожелая на нашите ученици, нашата колегия да бъдат спокойни. Знам със сигурност, че всичко ще бъде така, както трябва. Особено когато с учениците се работи с любов и професионално. Така се разделяме, уважаеми зрители, и с пожеланията от мен за спокойни и приятни почивни дни. Ще бъдем заедно отново в понеделник. Тогава ще говорим за
една конференция по езотерика, която ще се състои по време на почивните дни. Отново да напомня, ако сте пропуснали нещо интересно от предаването днес, можете да гледате повторението от 21:30. Преди него в 20 часа е поредното издание на предаването «Здраве за всеки», в което доктор Сотир Караниколов ще говори за предстоящата кампания за безплатни прегледи на рак на гърдата.